Ко? Дайде. Ще го фана, че няма. Ще го фана. Кой ще фаниш, бе? Ама луд ли си, бе? Аре, ей тук сме, бе, още малко остана, бе. Ти тъпли си, не мога да вървя, бе. Абе, ще нацепя през хората, бе, често ти казвам. Виж, работа, аз стана си го пътя, дори пиша. Абе, луд. Аре. За кой да фащаме така си? Добре, айде да ходим на